даване на първата биобанка за фекална микробиота в България. А изобщо темите за микробиота остават понякога на заден план, знаете, на тези конференции. Се радваме, че може да засегнем сега пред такава голяма аудитория. Виждате какъв е голяма екипа, който стои зад създаването на първата биобанка в България. По принцип, инфекцията с Clostridium difficile е водеща причина за антибиотика асоциираната диария и предизвиква значителна заболяемост, но и смъртност, което е изключително съществено. За съжаление, клиничният отговор към антибиотичната терапия за първична Clostridium difficile инфекция спада с годините, по последни данни около 80%, но за съжаление намалява и спада до 30-40% при рекурентна инфекция, което е далеч от задоволително. И поради тази причина, така по-новият метод трансплантация на фекална микробиота се наложи като метод за лечение на рекурентна инфекция с Clostridium difficile. Изглежда много обещаващ метод за лечение на други заболявания, като IBS, IBD, метаболитен синдром, дори някои онкологични заболявания, които са рефрактерни на стандартната и на последващата имунотерапия. За да се гарантира безопасно разпространение, разпространено и рентабилно прилагане на трансплантацията с фекална микробиота, е важно тя да е регулирана правилно и да бъде създадена биобанка за фекална микробиота, за да има безопасни суспензии за със фецис от донори и да няма рискове да не става един тип нерегулирана и гаражна медицина, при която се взима фецис от различни неконтролирани донори, което е много опасно при тази процедура. Защо е опасно? Включително и в щатите са описани смъртни случаи след неправилно провеждане на трансплантация на микробиота. Затова това е изключително важно. Протоколите за създаване на биобанки за микробиота варират значително между институции, между отделните държави, както и през годините. И новост на този терапевтичен метод и оскъдността на насоките, свързани с метода, са причина биобанкирането на фекалната маса да бъде толкова разнообразно и неправилно регулирано. Поради тази причина, първа стъпка за развитието на процеса и регулацията му в цяла Европа се направи през 2017 година с публикуването на първият европейски консенсус за приложение на трансплантация на микробиота в клиничната практика. След това, поради липса на някои ясни насоки за създаване на биобанки за микробиота в този консенсус, на следващата година, през 2018, Европейското обединение по гастроентерология UEG създаде мултидисциплинарна работна група за стандартизиране на биобанките за трансплантация на микробиота, което съдържа представители от различни европейски държави, включително, разбира се, и от България. И именно тази работна група, в която участвам аз, публикува в началото на тази година първият стандартизиран модел за биобанкиране на микробиота за цяла Европа, който ще гарантира една така безопасна методика за приложението на този лечебен подход и за неговата безопасност, разбира се. Това ни провокира и нас като екип през същата година да помислим за създаването на такава биобанка за микробиота в България, да сформираме екип, който се състои от гастроентеролози, разбира се, генетици, инфекционисти, микробиолози, и да създадем първата биобанка за микробиота де-факто в Източна Европа, не само в България. Като много голяма стъпка за това нещо беше спечелването на грант към Медицинския университет София, който макар и да не е огромен в финансово изражение, все пак наистина ни помогна да осъществим нашата идея. Като от октомври 2018 до април 2019 набирахме здрави доброволци като потенциални донори за фекална маса, което не е много лесно, защото здрави хора без никакви заболявания, отговарящи на всички критерии, които имахме за това какво е качествен донор, не е толкова лесно. Набирането е в два етапа. Първият етап е по-лесен, той е обикновен скрининг под формата на въпросник, който съдържа въпроси за анамнезата, общото състояние, рисковото поведение на потенциалните донори,
Ще видите след малко какви въпроси горе-долу съдържа въпросника, за да се ориентирате. И тези, които преминат въпросника, минават на втори етап, където ги каниме в съответната клиника и се извършват кръвни и фекални тестове, да се изключи наличието на носителство на някой патоген. В крайна сметка, виждате на този слайд с дребен шрифт, може би не е толкова видимо, какви са въпросите и анамнезата, която събираме по време на въпросника, на първият етап. Най-важното е, че освен въпроси за различни заболявания, най-вече възпалителни, автоимунни, онкологични, психиатрични и така нататък, изключваме рисково поведение, рисково сексуално поведение, хирургии, настояща бременност, body mass индекса да е между 18 и 30, възрастта има голямо значение. Също така, друг важен фактор е здравите доброволци да не са медици или хора, работещи в рискова среда, където е възможно да са така изложени на различни микроорганизми и патогени. И разбира се, някои фактори, които са свързани с анамнеза за излагане на инфекциозни болести или пътуване в рискови дестинации. Всички, които минат първата фаза, минават на втора фаза, където се правят така обширни фекални тестове, които виждате описани на следващия слайд, и редица кръвни тестове за изключване на носителство на различни вируси, най-вече хепатит А, Б, С, Е, ХИВ 1 и 2, цитомегаловирус, Епштайн-Бар и друг тип изследване. Одобрените донори по принцип предават техния фекален материал до 2 часа след дефекация. Това е важно, за да може той да е пресен, да се транспортира и обработи както трябва. Ако прехвърлянето на фекали в банката отнема повече от 30 минути, той временно се съхранява в охладителни турби или хладилник и микробиотата се обработва в рамките на 6 часа след дефекация. Това е много важно, защото всичките тези процедури по логистика изглеждат досадни, но те са в същината на това да имаме безопасна методика за пациентите и едно правилно регулиране на метода. Съхранението на фекалната микробиота, по принцип, когато взимаме пробите и ги съхраняваме за по-дълго време, т.е. не ги използваме през същия ден, те се замразяват на минус 80 градуса и могат да се използват до 2 години след замразяването при специален протокол. Има данни, които излизат от скандинавските страни, че дори нормална камера от минус 20 градуса, каквато всеки има в дома си, може да се използва за съхранение на фекална микробиота. Това са едни интересни и хубави данни, които те първа предстои да бъдат потвърдени. Ако се окаже така, ще още по-лесно, защото ще разпространи доста повече методиката. Няма да се изискват специални медицински камери на минус 80 градуса. Подготовката на фекалния материал за трансплантация на фекална микробиота и самото осъществяване също са под определени процедури и стъпки, с които няма да ви занимавам в подробности. Само ще ви покажа следната картинка, за да ви ориентирам, нали, чисто схематично, без да влизам в сериозни подробности. И това е, че най-важното е да вземем точно количество от пробата или от одобрената микробиота. Тя може да бъде или прясна, която се използва в рамките на същия ден, до 6 часа след изхождането, или замразена, както ви казах, на минус 80 градуса, която се разтапя или на водна баня, или на 24 часа в хладилна температура. Когато вземем нужното количество, в случая е показана прясна микробиота, се взима количество около 50-51 грама, то се разрежда 1:5 с физиологичен серум, като за разреждането се използва и мануален подход, и чисто си представете, звучи странно, но пасиране с буквално стерилизиран пасатор, какъвто се използва и в кулинарията. Но тук сме доста далеч от кулинарията, както виждате. След това е много важно всичко това нещо да се приготви в една стерилна среда с ръкавици, като се спазват, нали, всякакви важни условия, и след това се изтегля тази получена суспензия в няколко спринцовки. Тук виждате, са се получили 6 такива. И след това готовата суспензия се въвежда или чрез горна долна ендоскопия, или чрез клизми, или с назогастрална сонда,
Ние сме използвали всички наши случаи колоскопският метод за въвеждане, когато осъществяваме тотална колоскопия, стига се до цекума и в цекума през работният канал на колоскопа се въвежда готовата суспензия. Резултатите, това са ни публикуваните данни за първата биобанка за фекална микробиота в България и Източна Европа от 112 доброволци, които така завършиха успешно нашия въпросник. 70 бяха напълно изключени или защото бяха на несъответната възраст, нямаха подходящият индекс на телесна маса или се оказа, че имат така рисково поведение, от което останаха 37%, т.е. 42 души и те бяха поканени за лабораторни и кръвни тестове. От тях 30 бяха изключени поради различни, така, различни патогени, които бяха открити в техния фетис или в кръвните изследвания. И съответно 12 души преминаха двете фази на скрининга. Виждате колко малко от 112 доброволци в началото, само 12 минаха първоначалният скрининг. След това всичките тези пациенти се скринират отново след няколко месеца или точно преди да дадат пробата за фекална микробиота, ако не са я дали веднага след първите две фази. И 4 от тях отпаднаха поради различни причини. Това е един динамичен процес. Знаете, някой, който отговаря на критериите за донор, примерно март месец, може да се окаже, че май или юни след 2-3 месеца не отговаря вече на тези критерии, но това трябва да се има предвид. И в крайна сметка бяха селектирани само 8 активни донори или малко над 7% от всички, които имахме в началото, и те бяха включени като първите донори в тази банка за фекална микробиота и те дариха напълно доброволно, без никакво заплащане, тяхната микробиота. От представената фекална микробиота на донорите се осъществиха 10 трансплантации на микробиота чрез колоноскопия и въвеждане в цекума на готовата суспензия. От тези 10 пациенти, те бяха, виждате на каква средна възраст, всичките с рекурентна инфекция на Clostridium difficile, положителни за антигени токсини, имаха анамнеза за антибиотично лечение, прекарана в миналото инфекция с Clostridium difficile, лекувана с метронидазол или ванкомицин неуспешно. Като клинична картина всички имаха хронична диария, 40% имаха фибрилитет, 80% абдоминална болка и половината тахикардия. В крайна сметка и 40% имаха и придружаващо IBD. След трансплантацията на фекална микробиота в нашата така сравнително малка група, всички пациенти се повлияха положително с изчезване на диарията и нормализиране на придружаващата симптоматика. Общо взето, данните в световната литература са, че горе-долу 80-90% е успешното повлияване при рекурентна Clostridium difficile инфекция. Най-последната публикация от щатите дава 90% успеваемост. Много важно нещо е, че токсините на Clostridium difficile се нормализират по принцип бавно, като при 4 от пациентите 40% до месец, а при всички останали до 6 месеца след трансплантация с фекална микробиота. Тук важният извод е, че когато направим трансплантация на микробиота, трябва да следим клиничната картина, защото е напълно възможно пациента да няма вече диарични изхождания, да няма други оплаквания, но в същото време да има положителни токсини за Clostridium difficile и те се чистят сравнително бавно. При някои пациенти могат да съдат и до година. Какви са изводите? Трансплантацията на микробиота е безопасен и ефективен метод за лечение на рекурентна Clostridium difficile инфекция. Осъществяването на успешна трансплантация зависи от селекцията на донорите и техният правилен скрининг, като биобанките за микробиота са от изключително значение за централизацията на процеса и за неговата безопасност. Като първата биобанка за фекална микробиота е създадена в България, която е първата биобанка за Източна Европа. Това помогна за осъществяването на 10 успешни и безопасни трансплантации на микробиота.
Въвеждането на методиката в страната чрез осигуряване на качество и гаранция за наличие на фекални суспензии за пациентите в нужда ще помогне и на други центрове да въведат методиката и да са спокойни, че се провежда безопасно и по всички европейски правила. Благодаря ви за вниманието. Това са и моите контакти, който иска и има желание да продължим дискусията или да има допълнителни въпроси.